We'll be right back.
chyba wątyczy. Każdy świat okrów, ku ja to może ty by dosyty, da te oczy zni, da te
Здравейте, приятели! Вие сте на живо на чистотата на Радио Божия сила, братя и сестри. Искам да насърча, братя и сестри, всеки един от вас да сподели неговата молитвена нужда, за да я представим, братя и сестри, заедно пред нашият жив Бог, братя и сестри, който действително е жив, който действително изцелява и благославя в името на Исус Христос. Братя и сестри, също така искам да помоля всеки един от вас, ако може, да сподели този лайв чат, за да бъдат докоснати колкото се може повече хора, братя и сестри. За да може колкото се може повече хора да чуят Боговестието и да бъдат спасени, братя и сестри. Братя и сестри, искам също така да ви споделя, че много се радвам, че отново тази вечер сме заедно, братя и сестри. Много се радвам, че имаме тази възможност, за да хвалиме нашият жив Бог заедно, братя и сестри. Благодаря на Бога, че Той изгради това радио, за да може да се насърчаваме един друг, за да може да се молиме един за друг, както казва Неговото Слово, братя и сестри. Благословения, благословения да се изливат сега върху всеки един. Благословения да се излеят сега над брат Радко Галев, над Рачето Ангелова, благословения над сестра Мима, над Иван Радев, Богомил Стойков и на всички, които се намират на чистотата на Радио Божия сила. А сега нека да се помолиме. Искам да ме подкрепите, брати и сестри, в тази молитва. Молете се с мене. Нека да бъдем силно заедно в името на Исус Христос. Амин. Татко Небесни, нека Твоето име да се свети, Боже, от род в род. Нека името на Исус Христос, което е над всяко друго име на небето и на земята, да бъде благословено и прославено. Благодарим Ти, Отче Святи, за това, че изпрати Своят единороден Син Исус Христос на земята, за да умре на кръста, на Голгота, заради нашите грехове, за да можем да получим милост и спасение. Благодарим Ти, че нашите грехове са простени именно в тази жертва, която Исус Христос направи за нас на кръста. Благодарим Ти, че ни освещаваш и показваш милост към нас с Неговата свята кръв, която се проля на кръста, и осветени чрез нея да имаме достъп до Твоето царство, чрез вяра по благодат да наследим вечен живот. Благодарим Ти, че ни избра да излезем от царството на тъмнината и ни присели в царството на Твоят възлюбен Син Исус Христос. Благодарим Ти, Татко Небесен, за Божия дар, който Ти изливаш всеки ден върху нас, Духът на истината, когато светът не познава, защото не го вижда и не вярва в Словото му, Боже. Благодарим Ти за нашият утешител, който е с нас в трудните моменти и ни подкрепя, като ни води в пътя на истината и живота. Благодарим Ти за всичко, което правиш за нас, за това, че се грижиш за нас, за това, че ни закриляш и благославяш. Молим Те, прослави себе си чрез нас, Боже. Нека да Ти бъдеме угодни тук на земята, като извършваме Твоята воля чрез вяра по благодат, движени и управлявани чрез Святият Божий Дух. Нека нашият живот да бъде за Твоя слава. Молим Те, прослави името на Сина Си чрез нас. И нека много хора, които живеят в мрак, да познаят Исус Христос чрез нас, Боже. Нека да бъдем светлината на света и Святият Божий Дух, който е нашата светлина, да грее ярко в нас и чрез нас, за да просветлява всеки, който живее в мрак, и да им дарява живот. Господи, цялата слава и почет отдаваме единствено и само на Тебе. Амин, Татко. Thank you.
при теб, как да видя пред теб. Научи ръцете ми да се вдигат към теб, да воюват за теб. Твоя път е праведност и истина. Духът ти е сила, Исус, Исус, и ме силно да спасява. Научи очите ми да се взират в теб, фокусират в теб. Твоя път е праведност и истина. Oh,
брата и сестри, бъдете благословени в името на Исус Христос. И нека помазанието на Святия Дух да слезе върху вас точно сега, брати и сестри, в този момент. А сега искам да ме подкрепите в молитва. Нека, брати и сестри, да се молиме заедно, защото когато сме заедно, ние тогава сме силни в името на Исус Христос. Когато сме заедно, сме войската на Исус, която е непобедима. Амин. Искам да ме подкрепите в молитва за Галена, брати и сестри, която е на 9 месеца и от 3 септември е в болница, в интензивното, не може да диша и да преглъща, брати и сестри. Нека да се молиме за тази нужда. Също така да се молиме за Светла Байчеви, Бог да благослови това семейство. Да се молиме също така за Бея Симеонова, за нейната майка, да се помолим за това Бог да възвърне всичко, което нейната майка е изгубила. Също така да се помолиме за сестра Емилия Асенова, за изцеление в дух, душа и тяло. Също така молитва за Стефани и Боби. Бог знае. Също така молитва и за Златка Асенова. Бог знае тези нужди, брати и сестри. А сега искам да ме подкрепите. Нека да се молиме заедно. Благи Отче, ние сме божени да имаме такъв любящ наш Господ като Тебе. Благодарим Ти, Боже, за любовта, с която си ни създал и си промислил да се освободим от греховете си. Помогни ни. Помогни, Боже, на изгубените души да намерят пътят към Тебе. И сега Те молиме, Господи, за нуждата, Господи, за малката Галена, Господи, която е едва на 9 месеца. Молиме Те, Господи, Ти да изцелиш 100% и съвършено, Боже. Молиме Те, Господи, Ти да бъдеш нейният доктор. Молиме Те, Боже, Ти да положиш сега ръка над нея, точно сега в този момент, Господи. И тя да получи облекчение. И тя да получи изцерение, Господи, в името на Исус Христос, Господи. Ти знаеш, Боже, че тя е в болница. Тя е в интензивното, Господи, от 3 септември. Направи, Господи, така, че тя, Господи, да бъде чудо за тези доктори в болницата. Направи, Господи, така, че Ти да се прославиш, Господи, отново и в тази болница, Боже. Молиме Те, Господи, Ти да изцериш и тя да може, Господи, да диша и да преглъща, Боже, нормално. Премахни, Господи, тази болест, защото, Боже, Ти не желаеш болестите. Ти не искаш, Господи, ние да боледуваме. Господи, ние знаеме, че понякога болестите, дори в повечето случаи, Господи, идват наследствено от майка, баща, баба, дядо, прабаба или прадядо. Ако, Господи, нейната болест е дошла от греховете на нейното поколение, Святи Боже, ние сега разрушаваме тази връзка, Господи. Ние прекъсваме всякакъв вид богохулство, каквото е имало назад във времето. Ние разкъсваме тази връзка. И изискваме, Боже, в животът, в семейството на малката Галена да дойде благословение. Ние Те молиме, Господи, Ти да ги прозовеш на покаяние. И нека, Боже, те да бъдат Твои служители
в името на Исус Христос. Пречисти ги, очисти ги с Твоята свята кръв и води ги, Боже, по равни пътеки. В името на Исус Христос. Моля Те, Господи, сега за семейството на Светла Байчеви, Господи. Аз Те моля, Господи, Ти да благословиш това семейство. Да ги укрепиш, Боже, и те да Ти служат заедно в единство, Татенце. Показвай им, Господи, пътят, по който те да вървят. Показвай им, Господи, кое е угодно, Господи, на Тебе и кое не. И им помагай, Господи, те да засилят тяхната любов и вяра към Тебе. Моля Те, Господи, сега за Бея Симеонова, за нейната майка, Господи. Господи, ние не знаем каква е точно нейната нужда, но Святи Боже, Ти знаеш. Каквото, Господи, тя е изгубила. Това, Господи, което тя е изгубила, ние Те молиме, Святи Боже, Ти да й го възвърнеш, Господи, отново. Молиме Те, Господи, Ти да призовеш тази сестричка на покаяние, да иска милост, Господи, от Тебе, да иска прошка. И тя да бъде Твой служител, Твой хвалител. Да Те слави, както никога до сега. Да бъде Твой ревнив служител в името на Исус Христос. Ако, Господи, тази сестричка, Ти я наказваш по някакъв начин, Боже, така да бъде. Ние, Боже, не можем да се месиме в Твоите дела, но Те молиме Ти да покажеш милост над нея. И Те молиме Ти да отмениш това наказание. Отмени, Господи, това наказание. И я благослови, Господи. Дай и Твоята благодат в името на Исус Христос, Те молиме. Моля Те, Господи, сега също така и за сестра Емилия Асенова. Моля Те, Боже, Ти да изцелиш в дух, душа и тяло, Святи Боже. Моля Те, Господи, въпреки проблемите, които тя има, Ти да й даваш, Господи, сили, тя да става и да продължава, Господи, напреде. Моля Те, Господи, за Твоята протекция над тази сестричка. Протекция в семейството. Протекция в работното й място. Протекция, където и да се намира. Аз Те моля, Господи, пред нея, зад нея, да изпратиш Твоите небесни ангели, които, Господи, да я пазят и да я закрилят в името на Исус Христос. Моля Те, Господи, също така за Стефани и за Боби, Господи. Ние не знаем каква е точно тяхната нужда, но Те молиме, Господи, каквато и да е тя тази нужда, Господи, Ти сега да я изпълниш, ако е според волята Ти, Боже, ако е според волята Ти. Моля Ти да ги благословиш и да им показваш пътят, по който те да вървят, Татенце. Моля Те, Господи, също така за нуждата на сестра Златка Асенова. Господи, Ти знаеш тази нужда. Ние не я знаеме. Ако е угодно, Господи, на Тебе, ние Те молиме Ти да я изпълниш. Ако ли не, Боже, ние Те молиме ти да дадеш видение, Ти да дадеш съновидение на тази сестричка. Не знае, Господи, как, но Ти знаеш. Покажи, Господи, Твоята воля. Покажи, Боже, как да Ти служи, Господи. Херама сандер дереме стератоку. Хердале марат донки се. Ордамака сафу. Ердамака. Небесни Татко, Ти си казал, двама или трима събрани в Твое име, Господи, там си и Ти. Ето, Господи, ние сега тук сме се събрали в Твое име. Повече от двама и трима, Боже. Затова сега Те молиме, Господи, за Твоето могъщо присъствие. Моля Те, Господи, Ти да минаваш, Господи, сега при всеки един брат и сестра. Да минаваш и да благославяш. Да проверяваш, Господи, техните сърца. Да видиш, Господи, те от какво имат нужда и да снабдиш, Боже, техните нужди. Изцелявай ги, Господи, давай им, Господи, сили
за да се изправят, Господи, пред проблемите и да продължават, Святи Боже, напред. Моля те, Господи, също така за всеки един брат и сестра, който се намира извън границите на България. Аз те моля, Господи, за Твоето благословение на тях. Аз те моля, Боже, Ти да им дадеш най-доброто, Господи, според Теб, а не това, което те искат. Да им дадеш най-доброто според Теб, Боже. Да снабдяваш всичките техни ежедневни нужди. Да им даваш добра работа, Боже. Да им изпращаш своят божествен мир. И да им помагаш да се справят с мъките към техните домове и семейства, татенце. Благодаря Ти, Господи, за жертвата, която Ти направи там на кръста, Боже. Благодарим Ти, Господи, за това, че Ти ни подаряваш живот. Благодарим Ти, Господи, за това, че Ти умря за нас, за да може ние да живееме, Господи. И ние, Господи, ще живееме за Тебе. И ще Те хвалиме, Господи, до веки веков. Молиме Те, Господи, сега за всяко едно населено място, Боже, където, Господи, не Те познават. Аз Те моля, Господи, Ти да изпратиш там боговестители. Аз Те моля, Боже, Ти да изградиш там молитвени домове, в които да се събират и да хвалят, да издигат Твоето могъщо име. Изпрати, Господи, точните хора. Молиме Те, Боже, да има колкото се може повече хора, които да бъдат спасени, Господи, да има повече хора, които техните имена да бъдат записани в книгата на живота и те да живеят вечен живот. Аз те моля, Боже, Ти да изпращаш колкото се може повече хора на Твоята нива, Господи, защото работата е много, а работниците малко. Изпращай, Господи, хвалители, изпращай, Господи, служители, изпращай, Господи, хора, които да са посветени, Святи Боже, на Тебе. Изпращай, Господи, такива хора, които да Ти служат, Господи, с истинска любов, любов, каквато Ти, Боже, я имаш към нас. Любов не лицемерна, но истинска, Боже, като Твоята. Дай ни, Господи, ние да приличаме, Господи, на Тебе. Нека, Господи, ние да бъдем угодни на Тебе, татенце. Моля те, Господи, Ти да вникнеш във всяко едно сърце. Ти да го провериш, Господи. И ако това сърце не е угодно на Тебе, ние Те молиме за промяна. Ние Те молиме за промяна точно сега в името на Исус Христос. Не утре, не в други ден, не другата седмица, а сега, сега, точно сега в този момент. Минавай, Господи, и благославяй. Изцелявай, Господи, Твоите люди. Въздавай им, Святи Боже, според вярата им. Моля те, Господи, сега също така за всяка една църква, Святи. За всяка една църква, Святи Татко. Моля те, Господи, Ти да дадеш сила на църквата си. Моля те, Господи, сега за мощно съживление в името на Исус Христос. Нека огънят на Святия Дух да падне върху всяка една църква. И там да настъпи съживление. Там да има колкото се може повече хора, които да бъдат жадни и гладни за Твоето Слово, Татко. Хора, които действително, Господи, да Те обичат и да Те хвалят с цялото си сърце и душа. Препълвай, Господи, църквите си. Молиме Те от цялото си сърце и душа, Боже. Аз те моля, Боже, точно сега в този момент да минаваш, Боже, при моите братя и сестри. Аз те моля, Господи, Ти да докоснеш всеки един поотделно и той да усети Твоята сила и мощ. Той да усети Твоята милост точно сега в този момент. Моля те, Ти да изпратиш Духът си свят, Боже, при тях. И Твоят Христов мир да ги усени точно сега в този момент. Нека те да почувстват колко си благ, колко си мил, Боже, към нас. Нека те да почувстват Твоята любов. Ако някой, Господи, има нужда от изцеление, точно сега в този момент, аз те моля, Господи, Ти да го изцелиш. Ако някой има нужда от утеха, аз те моля, Господи, Ти да го утешиш. В името
на Исус Христос. Амин, брати и сестри. Бъдете благословени, брати и сестри. Изпращайте вашите молитвени нужди. Нека да ги представим заедно пред нашия жив Бог, за да бъдем войската на Исус Христос, която е непобедима, брати и сестри. Амин. Моля те, Боже мой, помилвай ни ти. Отговор дай ти на нашите молби. Да пееме пред теб сега, да чуем твоя глас. Помилвай ни да бъдем в този час. Моля те, Боже мой, помилвай ни ти. Отговор дай ти на нашите молби. Да пееме пред теб сега, да чуем твоя глас. Помилвай ни да бъдем в този час. Всичко ви от мен, смирихте ли се ви сега под моята ръка? Искате и търсите всичко ви от мен, смирихте ли се ви сега под моята ръка? С уста сте близо, сърцето е далеч. Върнете се всички в пътя ми. С уста сте близо, сърцето е далеч. Върнете се всички в пътя ми. Плачете и желаете с човешки сили тук, но не можете с това да ми угодите. Изпрати ви моят дух да ви напътства тук, верни да застанете пред моят бял престол. Плачете и желаете с човешки сили тук, но не можете с това да ми угодите. Искате и търсите всичко ви от мен, смирихте ли се ви сега под моята ръка? Искате и търсите всичко ви от мен.
Амин, амин, брати и сестри, благословения, благословения да се излеят върху всеки един точно сега в този момент. Не мога да опиша, брати и сестри, радостта си, която имам, защото сега тук сме се събрали, брати и сестри, за да хвалиме и да величаеме нашия жив Бог заедно. Заедно, нека да бъдем винаги заедно, брати и сестри, християни, нека да се вдигнеме и да служиме в единство на нашия жив Бог. Здравей, здравей, брат Асен. Брат Асен в момента е на нашия лайв, брати и сестри. Той е един много добър хвалител на нашия Бог. След малко ще ви поздравя с една негова песен. Но преди това, брати и сестри, искам да направя едно кратко съобщение. Искам да ви съобщя, брати и сестри, че Радио Божия сила и King Video, King Video, YouTube каналът King Video вече работят съвместно, брати и сестри. Искам да ви дам малко повече за YouTube каналът King Video. YouTube каналът King Video, брати и сестри, е един християнски благотворителен канал. Когато вие влезете, брати и сестри, на този канал да гледате видеосъдържание, на вас ще ви бъде пускана реклама от около една минута. След като вие изгледате тази реклама, на този канал ще се начислят някакви минимални стотинки. Но колкото повече гледаемост има, толкова повече и пари ще се съберат. До момента, братя и сестри, на този канал са събрани 1000 лева, които ще бъдат дарени на брат Емил, който има нужда от закупуване на нова техника, с която да хвали нашият жив Бог, брати и сестри. Искам също така да ви споделя, че Радио Божия сила и YouTube каналът King Video много скоро, брати и сестри, ще предават на живо едновременно и във Facebook, и в YouTube. Този лайв, който гледате в момента, във Facebook, едновременно ще бъде предаван и в YouTube каналът King Video. Бъдете благословени, брати и сестри. А сега искам да ви поздравя с една песен на брат Асен. След това се включваме за молитва. Халелуя! Амен! Приятна благословена вечер! Бъдете благословени. Ние искаме да ви благославяме с една песен, която казва песента Свят, свят си Господи. Нашия Бог е всемогъщ и Той заслужава да приеме цялата слава. Не. Ние изпращаме поздрави в Котел, Ямбол, Сливен, Елхово. Амен. И във всички градове и села. Благословено да бъде името на Исус Христос. Халелуя! Благославяме ви! Алелуя! Дебова! Ти си свят, татко! Ти си всемогъщ, татко небесен! Ти заслужаваш да приеме цялата слава! Благословено да бъде твоето велико свято име! Алелуя! Моето съкровище, ти си моето прибежище, в теб се уповавам винаги, защото си цар на царете. Ти си моето съкровище, ти си моето прибежище, в теб се уповавам винаги, защото си цар на царете. Аллилуйя, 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 аллилуйя.
в теб се изграждам аз. Не може нищо да ме поклати, защото си ми здрава основа. Ти си моята основа, Исус, и в теб се изграждам аз. Не може нищо да ме поклати, защото си ми здрава основа. Амин и халелуя, брати и сестри! Вие сте наживо на честотата на Радио Божия сила. А сега, брати и сестри, искам да ме подкрепите в молитва. Нека да се молиме за сестра Фатма Гю. Нека да се молиме за това Бог да изцери това главоболие. Също така да се молиме и за нейния цим, брати и сестри. И искам също така да се помолиме още веднъж за малката Глена, която е само на 9 месеца. От 3 септември е в болница, в интензивно, не може да диша и да преглъща, братя и сестри. Нека да се помолиме също така за служителите на King Video и за самият канал King Video, Бог да го благослови. Нека да се помолиме за благословение на брат Богомил Стойков. Нека да се помолиме за малката Христина, която е на 2 годинки и не може да си мърда десният крак, братя и сестри. Подкрепете ме в тази молитва. Нека да се молиме. О, славни Господи! Благодарим Ти! Благодарим Ти, Боже! Че чрез Исус Ти победи дявола и отнес силата му. Благодарим Ти, че тази победа посвети на нас, бедните и слабите същества. Благослови онези, които още не са приели, Боже, Твоя дар, и да повярват и да бъдат спасени, Татенце. А сега Те молиме, Господи, отново за малката Галена, която е само на 9 месеца, която е в болница, в интензивно, не може да диша, не може да преглъща. О, молиме Те, Господи, Ти сега да подействаш. О, молиме Те, Господи, Ти сега да се вдигнеш,
да я погалиш, Господи, със твоята божествена ръка и тя да получи изцелението си точно сега, в този момент. Не утре, не други ден, а сега. Ние изискваме изцеление сега, на момента, Господи. Ако действително ние сме Твои Божи деца, Господи, Ти ще чуеш тези молитви, Ти ще чуеш тази молитва и Ти ще изцелиш, Боже, това дете, ще дадеш по ментални резултати, Господи. И ние вярваме, Господи, вярваме, Господи, че Ти чуеш тези молитви. Ние вярваме и изповядваме вярата си, Татенце. Молиме Те, Господи, също така, за служителите, Господи, на King Video. Аз Те моля, Господи, Ти да разширяваш, Господи, пределите на King Video, Свети Боже. Аз Те моля, Господи, Ти да благословиш самият канал King Video, Господи, и нека Той да върви само напред и нагоре. Моля Те, Господи, също така, да се молим също така за брат Димитър, който е в затвора в Гърция с 19 години присъда. Очакват дело. Нека се помолим за тази нужда. Мой небесни Татко, Ти си милостив, Боже. Ти си мил Бог, който обичаш всеки един, Татенце. Молим Те, Господи, сега за този брат Димитър, Татко. Ти, Господи, даваш шанс на всеки един брат и сестра. Каквото и да е извършил, Господи, Ти прощаваш. Само единствено се изисква, Боже, човекът да поиска прошка от Тебе и Ти ще му дадеш, Ти ще му дадеш едно ново начало. Аз вярвам, Господи, в това и го зная. Всеки, който поиска прошка от Тебе, Ти му даваш. Всеки, който поиска нов живот от Тебе, Ти му даваш, Боже. Ти му даваш шанс за да живее с Тебе. Затова аз сега Те моля, Господи, за този брат Димитър, който е в затвора. Каквото и да извърши, Господи, той. Ние Те молим, Господи, Ти да залечиш това. Ние Те молим, Господи, Ти да му простиш. Ние Те молим, Господи, беззаконието, което той е вършил, Ти да ги забравиш и да му дадеш едно ново начало, Господи. Облегчи, Господи, присъдата му. Направи, Господи, това, което е нужно с този брат. Оставаме, Господи, всичко в Твоите ръце. И вярваме, че Ти ще бъдеш справедлив. И вярваме и знаеме, че Ти си справедлив, Боже. Благодарим Ти, Господи, че Ти чуваш нашите молитви. Благодарим Ти, Господи, за Твоето велико присъствие, което се усеща тук, сега, между нас, Боже. Благодарим Ти за Святия Ти Дух, който е с нас, около нас и в нас. Благодарим Ти, Боже. А сега Те молим, Господи, за малката Криса Диана, която е само на 2 годинки и не може да мърда, Господи, десният крак. О, молим Те, Господи, Ти да се прославиш. О, молим Те, Боже, Ти да покажеш милост, Господи, на това детенце. Аз Те моля, Боже, Твоята мощна ръка сега да се движи мощно. Да се движи мощно, да изцелява и да благославя. Нека Твоята ръка да бъде върху това дете. Нека Твоята ръка да бъде върху крачето на това дете. Аз Те моля, Боже, Ти да умиеш, Господи, това детенце с Твоята свята кръв. Всяка една болест, всяка една немощ, Ти да премахнеш в името на Исус, Те моля. Направи, Господи, така, че това детенце да може да движи кракът си нормално от този момент. От сега Те молим, Господи. Ние изискваме резултати сега, на момента, в този момент, Господи. Не ги искаме в последствие. Ние искаме сега да се прославиш, Господи. Изцели, Господи, това детенце. И това детенце, и неговите родители, Боже, ще Те прославят. Ще Те възвеличаят. Тяхната любов, тяхната вяра, Господи, ще се засили още повече, Господи, към Тебе. Аз вярвам в това. Моля Те, Господи, сега и за сестра Фатмакил. Моля Те, Господи, Ти да премахнеш всяко едно главоболие, Господи. Моля Те, Господи, Ти да намериш причинителът на това главоболие и да го отстраниш, Святи Боже. Моля Те, Господи, за благословение също така и над нейния син, Татенце. Благослови, Господи, и нейния син. Аз Те моля, Боже, Ти да ги сплетяваш в единство. Нека, Господи, да бъдат един и да Ти служат, Господи, заедно.
в името на Исус Христос. Едно кратко съобщение. Който ти открадна живота. Искам да насърча всеки един от вас, брати и сестри, точно сега да запише неговото лично свидетелство с мобилният си телефон, с записвачката, брати и сестри. Включете вашата записвачка, запишете вашето лично свидетелство и изпратете го на Радио Божия сила. И то ще бъде излъчено тук по радиото. По този начин ще възхваляваме нашия жив Бог, брати и сестри. Искам също така, брати и сестри, да ви помоля да ме подкрепите отново в молитва. Искам да се молиме
за Иван и за Изабела. Моли се и стой в неговото присъствие. Бог да ги благослови с рожба, брати и сестри. Нека също така да се молиме за рожба и за сестра Надка. Нека да се молиме за тези две нужди. Бог да ги благослови и да им даде рожба, брати и сестри. Вземи неговото слово в сърце си. Моли се всеки ден. Боже наш, чувай с Бога. Изпълни ни, Господи, със Святия Ти Дух, за да носиме вътре в себе си нещо, което светът няма и което ще ни направи различни от Него. Благослови усилията ни да показваме на света, че сме Христови подражатели. Ти си любов, Господи, и ние сме се уверявали много пъти в това. Дай ни мъдростта да приемаме Твоята воля, както като изява на загриженост, дори когато е тежка за нас, а не, Господи, като наказание. Боже на силите, Твоята слава изпълва цялата вселена. Отвори очите на слепите, за да я видят и да се зарадват на това, че Ти си създал всичко по най-добрият начин и че Ти можеш да управляваш по-добре от всеки друг. Но сега Те молиме, Господи, Ти да благословиш, Господи, сестра Надка. С една рожба, Господи. Моля Те, Господи, Ти да благословиш тази сестра. Моля Те, Господи, Ти да направиш така, че тя да може да зачене, Господи. Плодът в нея да бъде благословен, Боже, от Тебе. Плодът в нея да се развие нормално, Господи, под Твой контрол. Ти да благословиш, Господи, този плод. Детето, което се роди, Господи, също да бъде Твой хвалител, също да бъде Твой служител и да хвали, Господи, Твоето име, нека то да бъде работник на Твоята нива. Всичко това Те молиме, Господи, в името на Исус Христос. Молиме Те, Господи, също така за сестра Изабела и за брат Иван, Господи. Благослови, Боже, и тях с рожба. Дай им, Господи, те детенце, на което, Господи, те да се радват, Святи Боже. Дай им, Господи, детенце, с което, Господи, те да те хвалят, Господи, в единство, Татконце. Молиме Те, Господи, в единство. Молиме Те, Господи, Ти да покажеш милост. И да се смилиш, Господи. Святи Боже, Ти си казал в Твоето Слово, че каквото и да поискаме в Твое име и като вярваме, то ще ни бъде дадено. Ето, Господи, ние сега искаме и вярваме, Господи, че Ти ще дадеш попросеното в името на Исус Христос. Амин. Братя и сестри, трябва да знаете, че когато искате, когато просите от нашия жив Бог, вие трябва да просите с вяра. Ако вие просите с вяра, братя и сестри, то ще ви бъде дадено. Но ако, братя и сестри, вие искате от нашия жив Бог, и докато искате от Него, и за миг, в сърцето си, вие се усъмните, то вие няма да получите това. Но ако вие вярвате, но ако във вас има вяра, докато вие се молите, вие трябва вече да си представяте, че сте получили това и вие ще го получите, братя и сестри. Амин. В нощта и ангелите пеят пак хвала. Дойде велик Спасител на света за те. Кръсна смърт понесе Той за теб. Пътят славен извървя Исус, воден от любов за теб умря. Исус умря, за да живееш ти. Ти си моя Бог, в който вярвам.
теб умря. Исус умря, за да живееш ти. Хвала те, ти си моя Бог, в който вярвам аз. Ти си изверът, който пи аз. Ти си смисъл на моята душа. Oh, Jesus,
хвалината радва Исусе и седне Амин, брати и сестри, амин. Бъдете благословени в името на Исус Христос, а сега Радио Божия сила продължава с Псалом 25. Съди ме, Господи, живях невинно и се уповавам на Господа, без да се колебая. Господи, подложи ме на изпитание, провери ме, изпитай моите чувства и моят разум. Защото Твоята милост е пред очите ми и аз постъпвах според Твоята истина. Сред измамници не седях и с коварни няма да общувам. Мразя сборището на злосторниците и с нечестиви няма да живея. Ще умивам ръцете си в невинност и ще обикалям жертвеника Ти, Господи. Ще Те възхвалявам на висок глас и ще разказвам за всички Твои чудеса. Господи, обичам дома, в който Ти живееш и мястото, където живее Твоята слава. Не погубвай душата ми заедно с грешниците и живота ми заедно с онези, които проливат кръв, в чието ръце има злодеяния и чиято десница е пълна с подкупи. Аз пък съм невинен, спаси ме и се смили над мене. Кръкът ми крачи по равен път, в събранията ще възхвалявам Господа. Благодари на ман, дай ман за ту синя.
tu si nana Agurarina manu tu che devo ai di che sma Agurarina manu tu che devo ai su sma Agurarina manu tu che devo ai namu che sma Agurarina manu dai man sa tu signa
Бъдете благословени, брати и сестри, в името на Исус Христос. Това беше също една много благословена песен. Не се притеснявай, човече. Моли се и стой в него. На групата Еше в Бойс. Още днес ще премахнем. Това е една израелска група, брати и сестри. Имат много благословени песни. Както за твоето изцеление, спасение, освобождение, така е за а сега, брати и сестри, искам да продължим с молитва. Пълна хармония. Но преди това искам да се обърна към брат Асен. Вземи него до соло в ръцете си. Брат ми, моли се всеки ден. Целият ти албум го нямам, имам само тези две твои песни, Бог е верен да ти прости, които са много благословени песни, брат ми. Нека Бог да те благославя още повече, да ти дава мъдрост и да правиш все по-хубави песни. Бъди благословен в името на Исус Христос. А сега, брати и сестри, нека да се молиме. Нека да се молиме за сестра Теди Валентинова, брати и сестри. Брати и сестри, нека да се молиме за това Бог да разреши нейните проблеми в семейството. Нека също така да се молиме за сестра Теменушка Тасева за благословение. Да се молиме за сестра Христина, Бог да я благослови с работа. Да се молиме за майката на сестра Павлина, която е болна от диабет, брати и сестри. Молете се с мен. Силни Отче, изпълвай ни със своята благодат, която дава сили за дела на вяра и посвещение. Не допускай да отпадаме, след като е толкова лесно да бъдем напълно възстановени за ново служение, Боже. Боже, ти си истина и правиш всичко истинско. Благослови ни да следваме единствено Тебе, а не лъжите на дявола и така да се занимаваме с полезни и градивни неща, които ще създадат множество полезни плодове. Грижовни Отче, благодарим Ти за начините, по които се намесваш в ежедневието ни и ни даваш онова, което ни трябва. Благослови вярата ни никога, никога да ни отпада и да ни държи все в пътя на духовното, а не на плътското, Боже. Господи, благослови онези, които са лишили сами себе си от духовни очи и им дай да се покаят, докато е време. Помогни ни да имаме все по-остро зрение и да виждаме все повече невидимите неща, които Исус изработи за нас на кръста. Молиме те, Господи, сега за сестра Теди Валентинова, Боже. Аз те моля, Господи, Твоята могъща ръка, Свети Боже, да бъде върху нея, върху семейството й и върху нейния дом. Аз те моля, Господи, Ти да разрешиш всеки един техен проблем, Боже. Моля те, Господи, Ти да го подредиш според Твоята воля, Боже. Благослови ги, Боже, и спрати, Господи, Твоят Христов мир при тях. И нека, Господи, те да усетят Твоят мир. Нека, Господи, те да усетят Твоето благословение, Твоето помазание, Твоята благодат, Боже. Моля те, Боже, също така за сестра Христина, Господи. Моля те, Господи, Ти да я откриеш, Господи, работата, която е от Тебе, Господи. Моля те, Боже, Ти да я благословиш с работа, Господи, за да може, Господи, тя да изкарва своята прехрана, Господи, и на семейството си. Моля те, Господи, Ти да свържиш с подходящите хора, Господи. Моля те, Господи, Ти да изпратиш, Господи, тези хора. Моля те, Господи, Ти да я насочиш, Ти да я напътстваш, Господи, в името на Исус Христос. Моля те, Боже, също така, за изцелението, Господи, на майката, Господи, на сестра Павлина, от диабета, Господи. Моля те, Господи, Ти да се намесиш. Моля те, Господи, Ти да покажеш милост на тази сестра.
Положи, Господи, сега ръката си, Господи, над нея и нека тя да усети Твоето присъствие, нека тя да усети, Господи, присъствието на Твоят свят Дух Божие. Моля те, Господи, ти да я призовеш на покаяние, Господи, и да я, разкриеш, Боже, каква е Твоята воля. Да я разкриеш, Боже, кое е угодно за Теб и кое не. Кое да премахне, Господи, от своят живот, за да може, Господи, тя да те следва. Моля те, Господи, ти да премахнеш, Господи, преградите на моите брати и сестри, Господи, към Тебе. И те, Господи, да могат да общуват, Господи, с Тебе. Премахни, Господи, препятствията. Помагай ни, Господи, за да може ние да ги преодоляваме, святи Боже. Помагай ни, Господи. Молиме те, Господи, за Твоята протекция. Протекция, Господи, над работните ни места, в нашите домове и навсякъде, където се намираме. Аз те моля, Господи, ти сега да изпратиш своите ангели небесни в домовете на моите братя и сестри и те да изградят, Господи, там защитна стена, Господи, от ангели, които да пазят и закрилят, които да не допускат нищо нечестиво да припарва до техните домове. Изпрати небесните стражи. Нека те да ги закрилят. Нека в техните домове да царува единствено Твоят Божий мир, Боже. Твоето спокойствие, Твоят мир, Твоята любов, Твоята благодат. Молиме те, Господи, също така ти да изпращаш Твоите небесни дарби, Татко, върху нас. Ние жадуваме, Господи, за тях. Святи Боже, ти си казал в Твоето Слово, ние да жадуваме, Господи, за небесното, а не за земното, защото земното е за кратко, а небесното до веки веков. Благослови ни, Господи, с Твоите дарби. Нека да Ти служиме, Господи, и чрез тях, Боже. Святи Боже, Ти си обещал в Твоето Слово, че няма да допуснеш нито един, който вярва в Тебе, да бъде в лишение. Също така си казал, че ще пазиш праведния като зеницата на окото си. Ето аз, Господи, сега Ти припомням тези неща и Те моля, Боже, Ти да не допускаш, Господи, ние да бъдем в лишение и да ни пазиш, Господи, като зеницата на окото си, Господи. Господи, цялата слава и почет отдаваме единствено и само на Тебе. Амин. Амин. Амин, брати и сестри. Лайфът на Радио Божия сила приключи за тази вечер. А сега искам да ви пожелая една спокойна и благословена нощ, брати и сестри. Амин.